Добро утро! Епизод номер 250 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров и темата за тази сутрин е еднакви корени. Става въпрос за еднаквите корени, които може да имат вашите силни и слаби страни, както и силните и слаби страни на хората, с които работите. Ще ви дам конкретен пример. Една силна страна, която аз отчитам като един много силен и отчетлив трамплин, особено за младите менеджери, първо, второ ниво, тим лидери и супервайзори, е смелостта и решителността. Тази смелост и решителност, тогава, когато отговаряте само за 10, 20, 30 човека, нали, може да бъде похвална и така, благодарение на нея да има много дивиденти и скорошно изстрелване в кариерата, но в един момент от корена на тази решителност и смелост, корена всъщност е също така, от този корен може да порасне и лекомислие. Лекомислието за това, което може да ви вкара в ситуация, където никога не се колебаете, но все по-често започвате да вземате грешни решения. Никога колебаеш се, но взимаш често решения, което не е особено красива картинка, особено тогава, когато отговаряте вече за повече хора, за по-големи бюджети и така, всяко едно решение става, или по-скоро въздействието от всяко едно решение става по-видимо и се усеща от повече хора. Така че моята теза е, че има еднакви корени на, и на силните, и на слабите страни, а и е необходимо човек, честно казано, непрекъснато да се самоанализира, да си, така, да си прави паузи за това, благодарение на какво всъщност е постигнал последните за успехи. Защото тези причини, драйвери и силни страни, които ви довеждат до една точка, почти сигурно е, че няма да са същите, които ще са ви необходими и да продължите нататък. Така че този трамплин на решителността в един момент може да се окаже като капан, защото тази силна страна е корен и на лекомислието. Нека да ви дам някой друг пример. Да речем, че много добре и ефективно водите преговори, нещо повече, наслаждавате се на самия процес, да водите и да затваряте сделки с клиенти. Тогава, когато обаче тази инерция от непрекъснато преговаряне, обследване на различни опции, търсене на различни варианти, я пренесете в екипните срещи или дори в някои случаи в срещите, one-to-one срещите, тогава тази силна страна да водите преговори, в един момент може тотално да демотивира хората от екипа, още повече някои индивидуални специалисти, експерти, където вие, благодарение на това, че по цял ден водите преговори с други хора, ставате много опитен преговаряш, и не давате шанс или по-скоро създавате, може да помогнете да хората от среща си създадат усещане за малоценност, за недостатъчно обиграност, тогава, когато печелите всеки аргумент, тогава, когато, нали, логически, а понякога може би и така просто за забавление подхъзвате хората в посок, т.е. нали, с всичките финни техники, които може да развиете благодарение на ежедневното преговаряне. Това нещо, което го вкарате в разговорите си с екипа и с хората си, може да има тотално обратен ефект. И пак, един същи корен на силната страна на това да водите качествени преговори, тогава обаче, когато я използвате не по предназначение, може да ви удари в гърба като бумеранг. Така че поканата ми за този подкаст епизод е наистина да се замислите за нещата, благодарение на които виждате добри резултати в екипа си, във вашето собствено представяне, но могат да ви докарат също и в състояние, в което да не ви помагат особено. Тоест, тук основното нещо е тази силна страна, която, ако си представите като един нож, какво правите точно с този нож? Дали го използвате по предназначение? Дали използвате този нож, за да приготвите нещо полезно или една вечер, метафорично казано, или използвате този нож да поддържите крилцата на хората, с които работите. Независимо дали са част от екипа ви, клиенти, доставчици и така нататък. Това сега сещам, че всъщност, нали, грешката на
говоряки за преговори, пък много хората, които са в позиция да осигуряват доставки на каквото и да е, за компаниите си, нали, могат да влезат в тази така изкуствена или псевдозона, че имат прекалено много власт да избират доставчици. А почти във всяка индустрия вашите доставчици, на които гледате като доставчици, имат повече възможности за реализация на продуктите и услугите си, отколкото си мислите. Така че, въпреки че нали, всеки един бизнес се цели да разширява портфолиото от клиентите си, начинаещите менеджери, които отговарят за снабдяването, попадат в такива ситуации, в които вместо да предизвикат интереса на доставчиците си, отвъд нали, формалното разпращане на документация, формалното водене на преговори, т.е. лишаването от тази човешка свързаност, по-късно в кариерата, всъщност им се появява като нещо с обратен знак. Така че обратно към темата, едни и същи корени или еднакви корени, кани ви да се замислите кои са дори само едно основно качество, благодарение на което в момента бележите някакви успехи в организацията и в екипа си. Кое е едното нещо, благодарение на което сте достигнали там, където сте в момента? Сега, може да ви се появят няколко, но ви каня да си селектирате само едно нещо. И нали, от примерите, с които стартирах, това може да бъде решителността или в някои случаи това може да бъде това, че имате по-аналитичен подход, може би друга силна страна може да бъде това, че много лесно се свързвате с различните хора и ги разбирате, т.е. ориентирани сте към хората като нещо, което ви е по-скоро в природата. Не трябва да се насилвате, за да можете да разберете или да влезнете в обувките на другите хора. И ако благодарение на това в момента сте така достигнали добро място, да речем благодарение на качественото свързване с хората, в един момент обаче, това е когато естествено бизнеса е хора плюс цифри, т.е. и цифрите винаги се получават през хората, но в един момент тогава, когато трябва да вземете решения, които означават разделяне с хора, където означава разместване, дори понякога понижаване в длъжности, тогава тази силна страна да влизате в обувките на хората може да ви коства много безсънни нощи, тъй като ще знаете кои са правилните решения, но също време ще ви е трудно да ги имплементирате, да ги вземете, да ги направите публични тези решения. И тогава вашата силна страна може да се окаже нещо благодарение на което или ударите стена, или самия вие правите няколко крачки назад или надолу по стълбицата, което може и да се окаже не толкова лошо, колкото си мислите, защото аз си мисля, че все повече ще се появява този тренд, в който хора изкачат някакво ниво в организационната диаграма, след това независимо дали вътре в компанията или в друга компания, отиват на много по-ниска позиция. И след това пак, т.е. едно такова зигзаго такова движение в тип зигзаг, мисля, че все по-често ще се среща, защото понякога цената на това човек да си задържи позицията или да направи крачка нагоре е толкова висока по отношение на време, по отношение на натоварване, че мисля, че все повече хора ще си позволяват да взимат решения, които отвън или отстрани да изглеждат нелогични, но има някаква логика, които си я знаят те. Така че с това завършвам този епизод. Канам ви да се замислите кое е едното качество, благодарение на което сте там, където сте в момента, и дали не е дошло времето, в което да видите дали то в момента не ви пречи. И ако ви пречи, съответно, какво бихте направили за това. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!